Смея да заявя, че ние като военно ръководство се стремим да транслираме военните послания, военните изисквания към координирани действия на другите нива, за да могат да вървят тия сложни процеси по отношение на модернизация. Седмицата е добра, тъй като министъра вече подписа искания за информация към фирмите за основния проект за модернизация на сухопътни войски и се надяваме с графика, който беше утвърден от него, наистина да има ускорено развитие на този проект и към средата на следващата година ние да имаме подписан договор.